Здравейте, уважаеми зрители на ТV1 и предаването "Въпросите". Списъкът на Петков с безнаказаните крими герои, който премиерът връчи на главпрокурора Гешев миналата сряда, вчера бе пресрещнат, иронизиран, може да се каже, с контрасписък, удостоен с присъствието на самия министър-председател и министъра на финансите. Нещо като протест, контрапротест, нали помните, по Борисово и Цацарово време. Познат похват на народната политическа мафия, която все още си има институции и обслужващ персонал. За сега прилича повече на игричка, на майтапче, но в подобен ход се съдържа и заплаха, някакъв вид предупреждение, което би трябвало да доведе до поуката, че всяко публично заиграване с прокуратурата е необходимо внимателно да се обмисля и по възможност да се предвиждат ответните удари. Да приемем, че връчването на папката с медийните публикации, макар и доста спорно от определена гледна точка, все пак беше оригинално хрумване, поне на пиар равнище, с важната цел да поуспокои гражданството, че не е отслабнала волята на новата власт да бъдат наказани виновните за пропадането на България през последните години. Но логично и задължително е то в ускорени срокове, това хрумване, да бъде последвано от същински управленски действия. Например, да се прочисти и преизгради ДАНС. Вероятно и премиерът, като мене в разговора ми с министър Рашков преди 2-3 седмици, е забравил, че агенцията е на пряко негово подчинение. Ами да си припомни, да събере почтени разбирачи край себе си, има ги и има кой да му ги посочи, и да се захващат за работа. Защото ако ДАНС оперираше както трябва, нямаше да се налага от чужбина да ни казват за корупционния разгул на управниците ни. Същото е и с полицаите, пожарникарите, охраната на затворите. Може и да има опозиционно подстрекателство в предстоящите техни протести, но проблемите на тези професии се трупат с години. И ако не се направи истинска, модерна реформа в системите, на които те принадлежат, те и занапред гарантирано ще са огнища на напрежение. Извън всяко съмнение, че промяната за мнозина ще е болезнена и ще отключи сериозна съпротива. Каквото и виждаме, че съпротивата се надига дори само при заявяването на намерение да се разгради опротивялото и вредно статукво в най-затъналите обществени сектори. Можем да си представим какво ще бъде, ако пък намеренията започнат да се осъществяват. Но, както казва колегата Диков, това е положението. Друго спасение няма. Нито за хората и държавата, нито за властта, ако искат да се задържи по-дълго. Младите в управлението са безкрайно неопитни, правят грешка след грешка, дано се учат от грешките и с някакво младежко лекомислие се репчат на хищниците срещу себе си. Или ще бъдат схрускани, или най-неочаквано и парадоксално това може да произведе резултат. Защото ако са наясно с какво точно си имат работа, срещу каква ламя са изправени, тук виж се оплашили. Ето с кого и за какво ще говорим в предаването днес. Как Европарламентът се опъна на нашата прокуратура? За новостите около Барселона гейт и поведението на БСП във властта, евродепутат Елена Йончева. Защо така бързо забравихме за 12-те години на Борисов? За нервните изблици на Пеевски и нароилите се напоследък протести, адвокат Николай Хаджигенов и пиар-експертът Любомир Аламанов. Студенти за присъствено обучение без зелени сертификати. Йоана Джамалова и Даниел Парушев, представители на две от най-големите студентски организации. Български евродепутати се оказаха главни герои на шумни събития в Европейския парламент тази седмица. Онзи ден парламентът отказа да уважи искането на българската прокуратура и да свали имунитета на Елена Йончева от БСП и съответно от Прогресивния алианс на социалистите и демократите. Като по този начин на практика потвърди, че нашето обвинение е политически орган или най-малко орган за политически поръчки. А днес Ангел Джамбазки от ВМРО предизвика грамовен скандал с жест, който според него бил просто помахване, но който от всички останали, включително от председателката на институцията Роберта Мецола, бе разпознат като нацистки поздрав и категорично осъден. Дали е сторил подобно безумие господин Джамбазки или не, доста черни точки натрупахме покрай този случай и сега имаме видеовръзка с госпожа Елена Йончева да разберем от първа ръка какви са реакциите около нея и да поговорим по други важни въпроси. Здравейте, госпожо Йончева! Преди да започнем разговора, нека обаче да видим тази сцена от Европарламента. Днес вие сте в Страсбург, доколкото разбрах. Там се разиграва събитията. Здравейте, точно така. Там се разигра тази сцена, за която след малко ще ви разкажа и за реакциите тук. Да видим.
Да, вие кога разбрахте за това изпълнение, така да се каже, на Ангел Джамбазки и как разбрахте? Ние го разбрахме, защото сме част от групата на евродепутати. В случая съм на евродепутат от групата на социалистите и демократите и естествено следим какво става в пленарна зала. Ние сме в пленарна зала. Това се случва в пленарна зала в Страсбург след едно много изключително емоционално, надъхано, бих казала, изпълнение, реч на господин Джамбазки, именно по повод на решението на Европейския съд, решение, което бе взето за Полша и за Унгария, именно, че механизмът остава между това да се съблюдава върховенството на закона и средствата, които се отпускат за страните членки. Реакцията на господин Джамбазки наистина беше изключително странна. Аз не мога да повярвам, разбира се, че това е фашистски, че това е нацистски поздрав. Не искам да го повярвам, че това е възможно да се направи от... Изглежда напълно налепо просто. Да, да се направи такова подобно нещо в пленарна зала е абсурдно, разбира се. Още повече не бих могла да допусна, че това може да бъде направено от българин, от български евродепутат, независимо, че от друго политическо семейство. И затова съм склонна да смятам, че това не е такъв нацистски поздрав. Но самия факт, че голяма част от колегите, включително и от водещия на пленарното заседание, беше разпознато като възможен такъв поздрав, казвам възможен, вече навява много, много тъжни мисли. А днес в Политико, едно от водещите издания тук в Брюксел, Политико излезе с коментар, с голяма статия по този въпрос и цитира даже един от евродепутатите, италианските евродепутати, с които господин Джамбазки имал разговор или препирня, бих казала, даже в пленарна зала, Сандро Гози, който казва следното: маските се изплъзват всеки път, когато обсъждаме демокрацията и върховенството на закона, националисти и крайна десница ни напомнят за мотото си нетолерантност и провокация. Това е само едно от мненията. Всъщност, доколкото разбирам, медиите са поискали са позицията на господин Джамбазки. Вестник Политико до този момент, до момента, в който пише тази статия, не е получил такъв отговор. Може би този отговор предстои. Да, той го е дал, между другото, за българска медия, ако не се лъжа, за Нова Нюс, където е обяснил, че на слизане от трибуната някакви негови колеги са го заговорили от банките и в този момент председателствата, жената, колегата ви, която е председателствала заседанието, е дала знак, че той пречи всъщност и той е искал да каже: да, извинявам се, напускам. Така твърди той, така е неговото обяснение. Дали ще има някакво разследване все пак на случая, защото той смята, че трябва да се изгледат внимателно. Ето и ние го гледаме записа и наистина много наподобява жеста му на хитлеристки поздрав. Да, проблемът е малко по-широк даже от това. Евродепутатите трябва да се придържат към много стриктен кодекс в залата, където се провежда дебата в пленарна зала. Това е така, защото трябва да се покаже уважение към евродепутатите от различни политически групи, от различни политически семейства. Има начин, по който се води този дебат. И в случая, очевидно, господин Джамбазки, даже и да не е показал такъв поздрав, очевидно, че е нарушил добрия тон на поведение, което и създава тази почва, за да се интерпретира по различен начин въпросната случка. Точно така. Просто трябва да бъдете много внимателни там в пленарната зала, защото в край на краищата това носи черни точки не само за него, ами и за България изобщо. Но тъй като цялата тая сцена се е разиграла по време на дискусията именно за вчерашното решение на Европейския съд, отпускането на пари по фондовете да се обвързва с върховенството на закона, моля ви за един кратък ваш коментар. Това решение добро ли е за България и ще помогне ли на България в спазването на върховенството на закона? Аз смятам, че това решение е изключително добро. Целта на подобна позиция е превантивна. Тоест правителствата да знаят, че не бива да нарушават върховенството на закона. Върховенството на закона се състои от 3 компонента в случай, когато говорим за годишните доклади.
за върховенството на закона, който е в сила, този нов механизъм от края на миналата година. Върховенството на закона включва правосъдната система, добре функционираща, на демократични основи, включва борбата срещу корупцията, ефективната битка срещу корупцията, съществуването на механизми, които да гарантират действително, че тази корупция няма да бъде в тези размери, например, както беше в България и е. И трето, свобода на медиите. И когато някоя държава си позволи по фрапантен, груб начин да нарушава, да не взима мерки, тогава вече ще бъде санкционирана финансово. Идеята обаче да превентивни механизми да бъдат използвани, а да не се стига до финансови санкции. Защото аз вярвам, че гражданите, на която и да е европейска страна, особено на България, ние имаме нужда от тези финансови средства и не бива да бъдем наказвани. Но тук само да отворя една скоба. До сега за тези финансови средства ние използваме тази дума освояване, т.е. изтичане в нечии джобове и създаване само на някаква видимост за това, че са използвани в полза на обществото. Смятам, че тези средства, които тепърва ще пристигат в България, трябва да бъдат изразходвани за създаване на нова икономика, създаване на нови работни места, създаване на икономика с висока принадена стойност, за да може ние българите да ставаме да живееме по-добре, да имаме по-добра образователна система, здравеопазване, по-добри социални осигуровки. Това е смисъла. Това е смисъла на всички тези финансови инжекции от Брюксел, а не просто тяхното усвояване. Това решение на съда всъщност ни помага да преминем лесно към вашия случай, защото в случая става дума за нещо подобно. Доколкото разбрахме от други ваши медийни изяви, много пъти са искали различни институции да се свали имунитета на евродепутати. В повечето случаи този имунитет е бил свален. Има само 2 случая, в които това не е направено. Единият от които е вашият. Как си обяснявате тая категоричност на Европарламента при нас, при вас? Да, действително Европарламентът гласува с много голямо мнозинство против искането за свалянето на имунитета, искането на българската прокуратура. Има само още един такъв случай. Това е на Ги Верховстат, бившият премиер на Белгия, за който също Европейския парламент гласува с голямо мнозинство решение да не сваля неговият имунитет. В случая как се случва всичко това? В продължение на 2 години правната комисия в Европейския парламент, в която членуват евродепутати, юристи, изявени юристи, разглеждаха случая, събираха факти и документи и излязоха Европейския парламент, евродепутатите излязоха с заключение, че става дума за, цитирам, част от доклада. Доклада, между другото, е публичен на страница на Европейския парламент. Европейския парламент казва, че става дума за fumus persecutionis, което означава буквално да обвиниш несправедливо някой с цел паралелна, а в случая да бъде изхвърлен от политическия живот, злепоставен, с цел да отстраниш своя политически опонент. За това става въпрос и тук трябва да кажа, че евродепутатите бяха категорични и това решение на Европарламента е окончателно и както вие казахте в началото е почти безпрецедент. Във всеки мандат има може би около 50 искания за сваляне на имунитети от съответните национални прокуратури и от тях се удовлетворяват в повечето случаи 98%. Доколкото знаем и вие го потвърдихте, причината всъщност да ви бъде поискан имунитета е това, че вие се ангажирахте, захванахте с този случай Барселона Гейт, който напоследък има развитие. Без съмнение следите от Брюксел и от Страсбург какво става в България. Разбрахте, предполагам, за тия документи, които изпратиха испанските разследващи органи и които тепърва трябвало да бъдат преведени, за които нашата спецпрокуратура се усъмни, че са автентични, тъй като нямало никакви реквизити по тях, нямало никакъв подпис, печат, не е ясно кой орган ги изпраща. Едва ли не, ДАНС, които са им ги предали, са ги направили, сглобили по медийни публикации. В същото време те признаха, че имат едни 219 страници, които са им изпратени от испанците преди това, но те още не са преведени. Тоест, ние все още сме загубени в превода. Имате ли някаква представа, действително автентична ли е тая информация, която ДАНС предаде, новата информация, по случая новите документи, които ДАНС предаде на спецпрокуратурата?
Аз не се съмнявам, че са автентични, защото не мога да си представя, че МВР в ДАНС бих изпратили документи, които не са автентични. Така че да, те са автентични. Въпросът от тук нататък прокуратурата какво прави с тази информация, какво прави с информацията, която е предоставена от Испанската прокуратура, защото се появи също така наречена информация, че Испанската прокуратура е прекратила разследването си по Барселона Гейт. Упорито се твърди това, да. Не е вярно. Аз в деня, в който това излезе в българските медии като информация, веднага се обадих в същия ден на главния прокурор антикорупционен на Испания. Говорих с него първо по телефона, той казва не е прекратено, помолих го да ми изпрати писмено своята позиция и той изпрати, подписана с печат. И аз се разпространих и до българските медии. В тази позиция се казва, че делото не е прекратено, а е прехвърлено към българската прокуратура, защото българската прокуратура е казала, че е по-напреднала в разследването. А според правилата в Европейския съюз не може две прокуратури едновременно да се занимават с едно и също разследване. Това е много любопитно, защото от наша гледна точка Испанската прокуратура корупционна е напреднала доста повече в това разследване. Да не би всичко това да е една игра, просто за да отиде случая към дело, като се прехвърли към нашата прокуратура. Разбира се, може да се направят различни изводи, но аз в момента цитирам фактите, ще ви изпратя това писмо. Аз съм го изпратил и на Бета, и по принцип е публично, ще го изпратя и на вас, за да се запознаете в детайли. Благодаря ви. Към края на разговора, в последните минута-две, ви моля да оцените как изглежда от Брюксел, от Страсбург, участието на БСП, вашата партия във властта. Между другото, там трусовете продължават. Днес има едно много, щях да кажа кърваво, но то не е кърваво писмо. То е едно писмо с тежки думи на огорчение от Антон Кутев, който напуска Националния съвет на БСП. Около Калоян Паргов има голяма ажиотаж, нали, най-вероятно и при него ще има някакви санкции партийни. Тъй, че в същото време виждаме една активност на госпожа Корнелия Нинова. Тя се занимава с дървата за огрев, с колекторските фирми и така нататък. Управленска активност имам предвид. Тъй, че как връзвате това поведението на БСП във властта и всички тия трусове, които продължават в партията ви? Смятам, че всичко, което става в БСП е логично. Аз опитах още преди 2 години да повдигна въпроса, защото много факти ми станаха достатъчно ясни и си позволих да дам публично за тях. Именно с идеята да започне един открит дебат. За съжаление, това не се случи, като че ли трябва да има критична и очаквам да има критична маса и в БСП, защото българската левица се срива. И това не е добре за България, не само за БСП. И в същото време смятам, че в политиката трудно остава празно място, особено ако имаме едно критично мислещо и борбено общество. И това е тогава последен въпрос и ви моля за кратък отговор. Казвате, няма да остане вакуум там в политическия спектър. Заговори се упорито за създаването на една нова партия, която да е по-скоро социал-демократическа, да е ляво-център. Вие за какво сте? За създаването на една нова партия, изграждането на една нова лява партия или за реанимацията по някакъв начин на БСП? Аз смятам, че много трудно може да се реанимира нещо, което вече го няма, но в БСП има много борбени, мислещи и знаещи. И това е един огромен опит, който е натрупан, което не означава, разбира се, че ако той не бъде използван в скоро време, ефективно няма да се роди една нова партия. Но във всеки случай ще има един нов дух. Аз очаквам и вярвам в това. И само да завърша за Барселона Гейт, понеже ви започнах с тази тема, да завърша, че темата ще продължи да се следи от мониторинговата група в Европейския парламент, на която съм член. Евродепутатите, моите колеги съм ги запознала в подробности с тази афера. Те искат отговори, настояват да имат тези отговори и ние ще продължим да искаме от прокуратурата, ще каним прокуратурата, нейни представители тук в
в Брюксел, в Европейския парламент, за да ни дадат ясни отговори, защото тази мониторингова група, тя се занимава с конкретни случаи, затова и толкова малка. Ние сме само 14 човека, ние сме една, така да се каже, бойна малка група в Европейския парламент и ние търсим от конкретни отговори по конкретни случаи, свързани с грубо нарушение на върховенството на закона, като убийството на Дафне Галиция, на Ян Куцяк, например, като самоубийството, така наречено на шефа на полицията в Словакия, много други случаи, свързани наистина с грубо нарушение на върховенството на закона и за корупция Благодаря ви. Предполагам, че това звучи в известен смисъл стресиращо за нашата прокуратура. Успешна работа пожелавам. Елена Йончева от Страсбург за затегнатия прокурорски възел около Барселона Гейт, за БСП във властта и извън нея и за днешния скандал в Европарламента, предизвикан от друг български евродепутат Ангел Джамбазки. В предаването въпросите следва да видите. Защо така бързо забравихме за 12-те години на Борисов? За нервните изблици на Пеевски и нароилите са напоследък протести адвокат Николай Хаджигенов и пиар-експертът Любомир Аламанов. Въпросите, защото без въпроси няма отговори. Миналата седмица комуникационният експерт Любомир Аламанов написа силен текст с условното заглавие «Забравихме ли?», който доби голяма популярност в социалните мрежи, бе препечатан и от някои сайтове. Вчера пък адвокат Николай Хаджигенов и Арман Бабикян от «Ние идваме» разпространиха позиция, провокирана от изява на бившия премиер. Всъщност и текстът и позицията са обединени от общо чувство на възмущение, че лицата на позорното управление, което смачка България за повече от десетилетие, продължават да назидават, да критикуват и обвиняват, да громят новите във властта или от екрана, или в парламентарната зала. Господин Аламанов и адвокат Хаджигенов са сега в нашето студио, за да си припомним какво и защо забравихме и за да коментират актуалното развитие на някои evergreen сюжети. Те станаха такива през годините. Здравейте, господа. Добре дошли в студиото. Здравейте. Ами, господин Аламанов, да хващаме бика за рогата. Какво забравихме и после вече защо забравихме? Много странно как много бързо забравихме тези 12 години. Тези 12 години, в които не само, че нищо не се случи, не само, че бяха похарчени надеждите на българите за нормална държава, за нормален член на Европейския съюз. Тези 12 години бяха годините, когато се изсипаха еврофондовете в България, когато с тези еврофондове можеха да се направят изумително много реформи. Тези 12 години можеше да се променят така системите, че в момента да не излизат да протестират всякакви групи хора, които казват ние чакаме промяната. За тези 12 години можеше да се оправи едно здравоопазване, което видяхме, че е в отчаяващо положение. Катастрофа е там, катастрофа. Можеше да се оправи една бърза помощ. И на смисъл така може да се продължава още много. И на целият този фон, изнъж хората, които 12 години нищо не направиха, и хората, които ни държаха в този застой, в това нищо не случване, в това говорене на глупости, изнъж излизат и казват не ви е срам тук, вие за тия 2 месеца нищо не сте направили. И не е окей. Факт е, че може би новите трябва да работят много бързо, защото няма кой да ги чака, но пък точно хората, които нас ни забавиха и ни върнаха, точно те да са моралния коректив. Това е малко все едно като ченге от държавна сигурност да държи морало, защо има ченгета от държавна сигурност. Не е окей. Така, ще поговорим после и за новите, за грешките, които те правят, включително от пиар гледна точка. И дали биха могли да действат по-добре, по-бързо. Но, господин Хаджигенов, вие как бихте отговорили на този въпрос? Аз не случайно реших да направя един такъв разговор. Примерно, можеше тук да са 2 икономисти, финансисти и да говорим за бюджет. За числата в него, на кого какво се дава. Но си мисля, че е много важно от време на време наистина да напомняме в какво живяхме 12 години. Много бързо го забравихме, може би защото искахме бързо да го забравим. И защото така дразнителя не е пред очите ни. Така.
Ние живяхме не просто в Кочи на 12 години, живяхме в ужасяваща диктатура. Буквално. С невинните в затвора, с побоищата, с тормоза, с откраднатия бизнес, с взетия залък хляб от устата на хората. Защо го забравихме? Защото е по-лесно. По-лесно е. Българин е човек, който винаги е склонен да вярва. Ние затова вечно си избираме някакви месии. Вярата в светлото бъдеще, поколения се откърмиха с тази светла вяра в светлото бъдеще, което ще е някой друг път. Няма да е точно днес, но някой друг път. Ако не ние, то децата ни, внуците ни и така нататък. Което е безумие, безумие. Това доведе и до диктатурата на режима Борисов. А то дали защото е по-лесно или защото след като се махна предишното управление, много трудно се измъкваме от тресавището, което то остави и сме затрупани с проблеми и с кризи от всякакво естество. Хората просто са се втренчили и се чудат за какво да се притесняват и да се за здраве ли, за инфлация, за доходи. Така да. Да вярваш, цени на тока. Да мислиш е трудно и когато го измислиш, трябва да вземеш трудни решения. Трябва да ги отстояваш. Това прави свободният човек. Ние, за съжаление, не сме такива. Все още не сме. Кризите са резултат от управлението на Борисов. Няма друга причина. 12 години те правиха това. Ако броим и времето, за което касае само София, като беше кмет на София, станаха 15. Няма свинщина в София или в държавата през последните повече от 10 години, което да не е дело на ГЕРБ. Сега същите тези ГЕРБ опрекват всеки друг, но не и себе си. Това също е нормално, ние го разбираме. От друга страна имаме абсолютната неспособност на новото управление да реагира адекватно. Не да управлява, нали, до там не стигаме, защото не виждаме управление, да реагира адекватно дори. Ще стигнем и до тях, но преди това да продължим за ГЕРБ. Господин Алманов, те не са ли сега в една изключително изгодна позиция? През тия 12 години държавата съсипана, обаче те успяха да генерират сериозен ресурс от всякакъв характер. Финансов, медиен, кадрови. Кадрите им още виждаме, че стоят там по различните министерства и институции и даже някои от тях биват връщани. Тоест, възможно е те да си имат свои скрити лимонки, картици в новата власт. Не е възможно, ами е сигурно, че е така. Да. В същото време е толкова удобна позицията вече нищо да не зависи от тебе в управлението, разрешаването на всички тия кризи и ти да седиш само и да громиш и при това най-така демагогски да се захващаш с някакви казуси, за които ти нищо не си направил през тия 12 години. Имам предвид като въпрос, примерно за тавана на пенсии, нали, за всякакви такива социални казуси, които и сега изкачат покрай обсъждането на бюджетите на общественото осигуряване, бюджета на страната и така нататък. Те настояват за неща, които можеха спокойно да ги направят по време на тяхното управление. Това е малко като синдрома, когато един насилник е упражнявал насилие, да кажем 12 години, тормозил някакъв човек, ежедневно, ежечасно. И накрая на 12-та година този човек му писне, стане и отлюпи един шамар на насилника си. Насилника започва да крещи: помощ, вижте го това, какво направи, не го ли е срам, цял шамар ми удари. Тоест, те отклоняват вниманието от хилядите неща, които са направили и фокусират върху това нещо мъничко, което в момента се е случило като реакция на тяхното нещо. Тук има няколко неща. Първо, тук виждаме защо е толкова важно да има добре работеща по закон прокуратура, която да разследва всичките тези неща. Не да се прави на ощипан. Второ, тук е огромната роля на журналистите, които да припомнят, а не просто да пускат кадри, както преди пускаха от джипката, така да пускат всяка пресконференция, която Борисов излиза да дава. По-скоро това не е пресконференция, това е някакви монолози, несвързани по хиляди теми. Нали, те просто да ги пускат в ефир, неясно защо, нали, неясно по каква причина. Може би, защото все пак той е лидер на най-голямата опозиционна сила. Има ли някаква информационна Вие, между другото, стойност? Реагирахте ние идваме точно на една такава негова изява, в която той си е позволил да каже... Той е във връзка с тук разплискването на Барселона гейтите отново, но той си е позволил да каже, че не е имало незаконни подслушвания. След като има вече достатъчно факти, вие се занимавахте в един от предишните парламенти, кой беше? Предишния парламент точно. Факти има, преки доказателства. Всъщност това е спецификата, това, което каза господин Алманов, на пропагандата. Преди да основем комисията и преди тя да приключи с решение на събранието,
Няма подслушвания, няма доказателства, няма нищо. Комисията събра доказателства за 2 месеца за 928 подслушвани граждани. Бърткачиха търсачка след като приключи комисията. Това е обективирано в решение на 46-то събрание. Обнародвано в Държавен вестник. Доказателствата са в събранието, в секретна секция. Всеки може да ги види. Между другото, ГЕРБ ходиха да ги видят. Нали, там в секретна секция се влиза и всеки се записва. Докато аз четях доказателствата, имена, егенета, използвани методи в закрито заседание на събранието, всичко това е секретно, благодаря ти, Гешев, за пореден път, ГЕРБ дадаха трибунка отвън и казаха, няма доказателства, адвоката на Рашков се забавлява вътре. Бойко лъже. Това, което правя аз лично и в частта ние идваме. Лъжите са тези, които забравихме. Не сме. Ние за това и го пляснахме, извинявайте. Затова и го пляснахме онзи ден, както правим винаги с Бойко. Когато той излъже, ние го заховаваме на момента. Има доказателства. И той лъже за всяко друго нещо. Вие вижте къщата в Барселона, това го дъвчем втора-трета година вече. Никой никога не е казал, че Борисов има къща в Барселона. Никой никога. Той през цялото време се кръсти с двете ръце и викам, аз не съм имал къща в Барселона. Ма чакай, кой ти казва, че имаш къща в Барселона ти? И така. Пример за примитивна пропаганда. Пак казвам, тук е основна ролята на журналистите. В всяко интервю, което взимат, всяко участие, където има представител на ГЕРБ, първият въпрос на журналистите трябва да бъде защо излъгахте? Ама аз това... Не, това после ще се върнем. Защо излъгахте? Защо лъжите всеки ден? Това трябва да са първите въпроси. Вижте, че като отиде сега Кирил Петков или някой друг от новите управляващи, журналистите стават много истински. Те задават остри въпроси, питат по няколко пъти, опитват се да разберат истината, подхвърлят леки уловки, капанчета, както трябва да прави наистина журналистиката. Когато отиде някой от ГЕРБ, те питат защо Борисов каза това. Ние искаме да ви кажем за извънземните и плоската земя и такова. Добре. Защо? Защо? Аз мисля, че всеки от нас тримата тук има отговор. Защо? Защото тези журналисти, това е част от българската журналистика, нали? Не можем да правим обобщение за всички, но това е част от българската журналистика. Тези, които виждаме там с микрофоните в парламента, пред Министерския съвет, бяха отглеждани, отхранвани. Аз даже допускам, че и в момента някакви парични потоци за такъв тип поведение медийно вървят натам. Навсякъде мисля, че трябва да се търси пътя на парите, потока на парите. Тъй като не знам дали това е така, силно се може би има и някакви други така, чисто психологически причини. Просто някакъв страх. Затова ние трябва да им дадем кураж на колегите журналисти, за да може всеки път, когато започнат разговор с някой от ГЕРБ, например, отиде представител на ГЕРБ в Панорама, нали, в Панорама трябва да се започне с добър ден, вие защо лъжите? Като отиде някой, например, в лице в лице, за да изборим всичките, нали, телевизии да не остане някоя, като отиде в лице, първият въпрос трябва да бъде добър ден, вие защо лъжите? Като отиде някой в, например, пресечна точка, за да покрием и нова, нали, първият въпрос трябва да бъде вие защо лъжете? И оттам нататък да се говори всичко друго. Оттам нататък може да се пита вие защо губите времето на държавата. В момента истерите на ГЕРБ губят нашето време. Не само, че ни изгубиха 12 години. Госпожа Ангелкова е задала 203 въпроса. За един ден това. Да. Което не е правила никога. Това само, да ви кажа, днеска слушах парламента, където господин Биков с особено удоволствие казваше и се присмиваше на новите управляващи. Вашата декларация е нефелна, вие само 2-3 минути говорихте, тук аз мога да си говоря 10 минути спокойно и да си говоря каквото си искам. Ако това е идеята, че те са насякъде, за да губят време и за да могат след това да питат вие защо не свършихте нищо, това показва, че те са като терористи, които ни взимат нас за заложници, за да си изпълняват техни цели. Очевидно това е идеята, но господин Хаджигенов, как се противодейства на такова нещо? Особено когато отсреща има едни много неопитни в политиката и в държавното управление хора. Госпожо Петрова, какво значи опитни? Аз като влязах 45-то събрание Ерман Бабикян, колко да бяхме опитни? Точно толкова, колкото тези... сериозен и житейски и професионален юридически опит, който е не много, парламентарен, много важен не е властови, не за е парламентарната работа. Да, макар че Ерман Бабикян казва, че ти правиш политика реално повече от 15 години. Вероятно е прав, гледам, че Любов Мамаров се смее. Вероятно се прави, но аз никога не съм го разбирал по този начин. Значи ние показахме съвсем нескромно в 45-то и 46-то събрание как и защо. След мои изказвания в парламента няма реплики. ГЕРБ не реагират. Защото няма какво да кажат. Когато е казано по такъв начин, когато забудеш ножа в маст и го ставиш на банката на говорителя на Народното събрание и всичко свършва.
Нито Тома Биков е правил такива изявления и им се подиграва. Между другото, аз със съжаление трябва да констатирам, че основанията за подигравки са на лице. Защото там има една аморфна маса депутати, които представа нямат защо са там. Нещо повече, те дори не разпознават врага. Не разпознават врага. Врага е ГЕРБ, врага е ДПС. Да, колко да е сложно това да го са не видял? Клопки им устроиха, доста капани им сложиха и те хлътват в тези капани. Включително тази история с списъка. Не беше ясно, трябваше ли да се приема Гешев в Министерския съвет, да му се връчат после тия... Позволите. Значи Гешев не трябваше да бъде приеман в Министерския съвет. Това или е врага, или институция, с която ти ще работиш. Ако е врага, значи той няма място в Министерски съвет. И от тук нататък, като тръпнем кончето от тук, извадихме корабно въже накрая, списъци. Всъщност, единството хубаво нещо е промяната, тук показахте преди малко на слайда, промяната вече турбичките била нямат място в Министерски съвет. Благодаря ти, Господи, поне за това. Но задавам си въпроса, това достатъчно не? Верно ли ще ровим в Google, ще съберем 300 страници Google публикации и медийни публикации, ще ги носим на кого? На човека, който пази корупцията в България. Защо? За да може Бареков да се подиграва 5 дена по-късно с списъка, с името на премиера вътре. Много иронии, подигравки да, но ако позволите волността, тази подигравка е заслужена. Когато правиш такива неща, какво очакваш? Много ми е любопитно, господин Аламанов, от пиар гледна точка, как преценява едно подобно действие, подобна стъпка? Тук съм напълно съгласен. В политиката всичко е знаци и символи. Айде, не всичко, но голяма част е знаци и символи, особено към нас, външните хора. Когато приемеш главния прокурор на официална среща, това показва, че ти наистина си работиш с този човек. Какво е станало на тази среща? Това е легитимация. Какво е станало на тази среща, не знаем, но 2 дена по-късно главният прокурор показа, че не го интересува това нещо и започна да привиква правителството на разпит. Какво щеше да се случи, ако специализираната прокуратура беше арестувала правителството? Те в момента могат да го направят. Да, в момента могат да отидат и да кажат, тъй като са над 4 човека правителството, това показва, че те са организирана престъпна група. Да. Освен всичко друго, могат да ги дадат, най-вероятно, тъй като има там и военни сред тях, могат да ги дадат на военната прокуратура, при което могат да ги вкарат за 7 месеца в затвора и никой не може да ги извади. Ма както някои се пошагуваха, пък може би и не беше шега, казва само някой беше написал само защото закриха бюрото за защита на свидетелите, нали, не отидоха да ги измъкнат. Да кажа. Значи, Алманов е прав, абсолютно е прав. Значи, те могат и сега да го направят. А сега вие видяхте защо закрихме бюрото. Ето затова закрихме, защото не го закрихме, а го преместихме там, където му е място, за да върши това, за което му плащаме заплатите. Защото ако имаше бюрото и то беше под разпоредбите на главния прокурор, това беше реална заплаха. Да не забравяме, те влезнаха в президентството влезнаха. Умишлено това беше военна акция, буквално. Или мутренска атака, както предпочитате, ако трябва да влезем в риториката от преди 2 години. Да кажем нещо и за Пеевски. Неговия нервен изблик към министъра на финансите Асен Василев, хей, мошеник, смешник. Като няма... То е описано, всъщност, точната фраза е описана в протокола на заседанието. Една основна грешка, значи няколко пъти се появяват много правилни послания, че за да може да работи закона Магнитски в България, трябва да се приеме един много малък закон, с който да се допусне това нещо. Това нещо не е направено, така че те напълно законно, депутатите от ДПС напълно законно протестират. И тук вече между законно и морално очевидно има някаква огромна разлика. Кога и как ще стане, не знам. Отново трябва да питаме депутатите какво правят. Какво бихте отправили като съвет всеки от пиедестала на неговата експертиза, на неговите знания? Какво бихте посъветвали новите във властта? Тая много шарена коалиция, в която има хора така с контрастни идеологически позиции, може да се каже. Нищо не би ги посъветвал. Те не разпознават врага. 64-ти ден е днес, мисля? 65-ти. Те все още не знаят кой е врага. И ако позволите волността, Пеевски им се подиграва. ДПС се подиграва не на промяната. ДПС се подиграва на българските граждани. При това го прави по непознат начин от съществуването си. До този момент. Те не напразно сложиха, те не просто спасиха Радник Пеевски, слагайки го в парламент. Той стои на първия ред и той не напразно се подиграва на правителството. При това с основание. Той пита, кои сте вие? И правилно. Кои сте вие? Какво правите? Елементарно. Колегата Екимджиев
след Магнитски, сигурно първото му интервю беше по темата "Нужен ни е закон с 2 изречения". Ние говорихме с него, ще поддържаме връзка. Аз го сложих в уишлистата, нямахме възможност нито в 45-то, нито в 46-то събрание. Въпросът е ден 64. Закон с 2 изречения. Вие може би ще сте по-така оптимистичен, като за финал. Идеите Иначе това, което казвате адвокат Хаджи Генов, звучи отчаиващо. Идеите на новите управляващи, част от тях са много добри. Те трябва да ги комуникират малко по-общодостъпно, малко по-практически, какво означава, какво правиме, къде отиваме, малко повече да има визионерство, така че хората да разберат за какво става въпрос и малко повече твърдост, защото наистина изглеждат на моменти слаби. От време на време, когато изглеждаш слаб, тогава те атакуват много повече, тогава наистина може да се пречупи само заради това, че не вдъхваш доверие. Как да им вярват хората, ако те самите не си вярват? Да, те се учат движение, но за жалост България е в такъв етап и в такъв момент, че нямаме време за подобни експерименти. Властта се пак не училище. Благодаря ви. Да, благодаря и на двама ви. Любомир Аламанов и Николай Хаджи Генов в един опреснителен, така да се каже, за паметта ни разговор. Въпросите, защото без въпроси няма отговори. Миналата събота в София се проведе научна конференция, чийто основен лектор беше световно известният немски патолог доктор Арне Буркхарт, и в която онлайн се включиха Герд Ванден Бош, също популярен белгийски ваксинолог и вирусолог, и доктор Райнер Фюлмих, немски международен адвокат, оглавяващ Берлинската анкетна комисия за разследване на аферата COVID, както са я нарекли участниците в нея. С две думи, хора, които от пиедестала на своята наука и на своите знания и практика дават една друга истина за пандемичните времена, които преживяваме. Естествено, българските здравни власти не проявиха никакъв интерес, както и големите български медии. Но конференцията събра добро общество от лекари, учени, юристи, журналисти, сред тях и доктор Стоян Алексов, председател на нашата асоциация по патоанатомия, под чиято егида се проведе форумът. Доктор Алексов е крайно пестелив на медийни изяви през последната година, но се съгласи на кратко, но многозначително интервю специално за TV1 и въпросите. Първо трябва да започнем от най-важния факт, че най-тежките случаи са тези случаи, които хората почиват, което означава, че патологията има изключително важен принос за точната диагностика и за това, което те най-много се страхуват. Дали наистина умират от COVID, дали наистина умират от ваксини, това могат да го кажат само патолозите. И още по-важно е, че целият свят в момента търси точна информация и база данни какво наистина се случва. Недопустимо е, както в България, така и в целия свят, да се говори само за бройки починали от COVID. Това е някакси изключително извратено състояние, което аз мога да кажа, защото има хора починали от карсиноми, има хора починали от инфаркти, от инсулти. Те по-малко ли са умрели от тези, които са умрели от COVID? Така че за мен по-важното е да се направят и да се правят непрекъснато и задължително такива срещи между, казва се, мултидисциплинарни тимове, между патолози, клиницисти, между хора, които имат пряко отношение с инфекциозните заболявания, вирусолози. И това някак си беше унищожено през последните 2 години. Научният спор напълно залезна и той просто вече даже не съществува този научен спор. А пък без този научен спор ние нямаме право да оповестяваме данни, които не все пак един има едно мнение по въпрос, друго трябва да се дискутира тези неща. Науката е изключително огромна, ситуацията в момента е изключително тежка и тя трябва да се базира на точна наука, а не на някаква перверзна изопачаване на база данни. Как бихте оценили равнището на конференцията, компетентността, авторитета на участващите в нея, медици и учени? Професор Бурхарт е световно известен учен. Той е легенда между патолозите, човек, на който трябва да се поддържава.
Аз поддържам връзка с изключително голям брой патолози в целия свят. Общо взето информацията е почти еднаква, но тя не се оповестява. Има официални причини за това нещо и не виждам никакъв смисъл да се крие точната информация за това. Поканихме го, защото има опит, има екип, такъв какъвто ние нямаме. Затова е важно да се учим от най-добрите в света. Според вас, коя е най-важната информация, която в момента не стига до масовата публика, а би помогнала на хората да се справят в подобна ситуация? Първо трябва да започнем с СЕЗО, което каза, че няма нужда да се правят аутопсии, което е безобразно. След като нещо, което е пандемично, то трябва задължително да има не една или две, а трябва да има 100% аутопсирани, за да може да имаме информация какво се получава. След това страничните ефекти задължително те минават. Най-тежките странични ефекти от ваксините всъщност водят до смърт. Защо и как ваксините водят до смърт? Това също е въпрос, който трябва да бъде дискутиран. Така ли е, не е ли? Плюс това аз не мога да разбера как може да се каже, че една ваксина работи, при положение, че експерименталният срок за тази ваксина ще свърши 23-та година, 24-та другата. Не мога да разбера как е възможно някой да го твърди това нещо. А дали напоследък няма една промяна в ситуацията? Виждаме, че в ред страни падат ограничителните мерки, отменят се сертификатите. Това не е ли някакъв своеобразен знак, че макар и закъснели, ще хванем вярната посока в справянето с тази пандемия? Това е тотална демонстрация, че най-вакцинираните държави не могат да се справят с ситуацията и те просто не виждат никакъв друг изход, освен да вдигнат ръце. Израел, виждате какво се получава в Израел, Италия, Испания. Няма къде да се ходи. Трябва да се стигне. Рано или късно ще се стигне до истината. Научният спор вече не съществува. Една изключително тъжна констатация на доктор Алексов и вие вече сами можете да отсъдите как това кореспондира с призивите "Вярвайте в науката", но зелените сертификати се оказаха една много конфликтна мярка за справянето с пандемията. У нас, освен Възраждане, срещу тях възстанаха и студентите, които от следващата седмица се връщат към присъствено обучение. Поканихме да изложат аргументите си за това свое настояване Йоана Джамалова от ръководството на Българския студентски съюз и господин Даниел Парушев, който пък е председател на Националното представителство на студентските съвети. Нали така? Здравейте, господин Парушев. Здравейте. Ако се чудите защо само Даниел е в нашето студио, Йоана няма, ами какво да ви кажа? По ирония на съдбата се оказва, че тя днес е била след обед на изпит. Там, тъй като трябва сертификат или тестове, нали? Тя си е направила тест и той е излязъл позитивен. Пропуснало си е момичето изпита, провалило се на изпита, провали си и участието в нашето предаване, така че разчитаме само на вас, господин Парушев. Как мотивирате този ваш призив? Ами, първо благодаря за възможността да съм в вашето студио. Бих казал, че ние се обърнахме към Министерството на образованието и науката и именно не точно с призив за отпадане на зеления сертификат. Ние поискахме да се даде възможност на студентите да могат да влизат в висшите училища по начин, по който да не е нужен зелен сертификат. Това, което Министерството в лицето на академик Денков направи, е именно нашето искане, че се дава възможност студентите да влизат при 50% заетост в залите, което е много правилно за нас и така се дава възможност на големите висши училища в страната. Позволете ми да изброя няколко от тях. УНСС, Софийски университет, Технически университет София, включително Пловдивски университет, големите университети да могат да имат една присъствена форма на обучение. Разбира се, премахването на зеления сертификат ние ясно описахме, че ще го искаме единствено и само ако утихне вълната. Тоест, ние сме разумни млади хора и сме наясно и с това, което се случва в световен мащаб и в частност в България. И няма как да искаме изцяло премахването на зеления сертификат, защото вие в анонса си казахте, че сме като Възраждане. Не. Не, казахте, освен Възраждане. И вие, употребих малко така по-публицистични изрази, нали, че и вие сте се надигнали срещу сертификата, но вашата позиция наистина е по-умерена. Как да кажа? Тя съвпада, между другото, 100% с изразената днес от премиера
Кирил Петков позиция в Брюксел, където е станало дума за сертификатите. Той е казал, нашето правителство решително е срещу зелените сертификати и за тяхното махане, но те ще бъдат махнати, когато се успокои ситуацията, нали? И няма опасност за здравната система. Тъй, че вашата позиция също е една такава разумна, бих казала, позиция. И в същото време виждате какви щети се нанасят, бих казала, така глупави. Защото ето днес това момиче е трябвало да си вземе изпит. Аз си попитах, между другото, как сте, Йоана, иначе добре ли? Тя казва, да, добре съм, нямам ми нищо. Здрава съм, но сега съм длъжна да остана вкъщи в карантина, провалих си изпита, телевизионното участие и така нататък. Така че все пак в мерките, които се прилагат, нали, трябва да има разум, логика да водят те до някакъв резултат в крайна сметка. А виждаме, че в случая това не помага. Да ви попитам, колко настоятелни вие ще бъдете в тези ваши искания? Изобщо ще предприемате ли някакви други действия? Защото, ако не се лъжа, вчера имаше информация, че на 1 март се готвят студентите да протестират срещу зелените сертификати за присъственото обучение. Ами, ако позволите, госпожо Петрова, още вчера, между другото, имаше група студенти, които излязоха в Пловдивския университет да протестират срещу зелените сертификати, въпреки че беше излязло точно и ясно на позицията на министра на образованието и даже не разбрах защо се организира този протест. Не смятаме да правим такива действия, защото тук си има професионалисти, става въпрос за има си добри епидемиолози, вирусолози, които трябва да управляват тези кризи в лицето на Министерството на здравеопазването и когато те казват, че се разрешава при спазване на дадените мерки, смятаме, че няма да има никакъв проблем и самите университети, тази гъвкавост, която ние поискахме, самите университети ще знаят много добре, в частност ректорските ръководства, в кои групи има проблем, т.е. има заболели, за да могат да карантинират по някакъв начин и по този начин да се справим и ние да се върнем в присъствена форма на обучение. Висшите учебни заведения ще имат своята автономия да преценяват ситуацията каква е при тях и да го правят с най-малко щети за присъственото обучение. Да, с най-малко щети и това, което ние поискахме от министъра Денков е именно за възможност, даже в позицията бяхме описали, че разглеждаме и въпроса за хибридна форма на обучение. Тоест само упражненията да бъдат в присъствена форма, лекциите да бъдат в хибридна, т.е. в онлайн пространството. И това, което поискахме, даже да подпомогнем процеса на дадени университети, които нямат възможност, евентуално ако има такива, за закупуване на интерактивни дъски и да може да се оборудват зали така, както е в Европа. И реално погледнато ние това искаме. Ние да се върнем в присъствена форма на обучение. Разбира се, евентуално, ако няма много заболели. И именно университетите ще излязат... За сега е позитивна тенденцията. И вчера, и онзи ден, професор Мира Кожухарова беше категорична, че вълната отшумява, че от тук нататък тази ваксина ще бъде като грипната ваксина. Ще трябва на омикрона да се гледа като на грип и че тази ваксина ще бъде едногодишна, примерно по есенно време, като наближи този студения сезон, ще се слага. Днес май и друг капацитет в тази област имаше някакво подобно изявление, тъй че тенденцията очевидно е такава. Да ви попитам, как се отрази все пак онлайн обучението, първо на качеството на вашето образование и после на социалните ви контакти, комуникацията ви изобщо, защото младите хора обичат да са заедно. Госпожо Петрова, благодаря много за въпроса, защото наистина вече 2 години сме в онлайн пространство и трябва да кажем, че не се отразява по най-добрия начин. Безспорно има университети и в частност абсолютно всички се адаптираха изключително бързо, в рамките дори на 48 часа за онлайн обучение. Така че ние, в частност, говоря и ръководството на университетите и самите студенти се адаптираха, но трябва да кажем, че онлайн образованието е подходящо за определен период от време, т.е. за 1, 2, 3, 5 месеца. Но трябва да се мисли и за посока присъствено, т.е. да се направи, включително, защото онлайн образованието със сигурност има и нещо положително. Все пак това са новости, иновации, има нещо положително цялото нещо, но със сигурност присъственото обучение няма как да бъде заменено, защото самия допир до самия професор, да го видиш, да ти сподели неговия опит, тази комуникация, която можеш да имаш с колегите в самия университет, тя е безценна и тук, за съжаление, го казвам, но вече 2 години има колеги, които продължават да не се познават, не познават
своите преподаватели. И този респект, който трябва да има един студент към своя преподавател, за съжаление го казвам, го няма. И това е заради една единствена причина, защото от училище той влиза в университета, а самата атмосфера, самото обращение към дадения преподавател трябва да е много по-различно, защото все пак той е даден доен в дадена сфера. Но се надявам именно с тези мерки, между другото, аз поздравявам Министерството на образованието и здравеопазването, смятам, че това е правилно, защото иначе в противен случай ще наблюдаваме след време, според мен, недобро позициониране на част от колегите. Това е вярна стъпка, но първа стъпка. Тя трябва да бъде последвана от други. Успех на вашата битка, имате нашата подкрепа. Благодаря ви, благодаря и на вас, уважаеми зрители. Утре въпросите ще задава Емилия Милчева. В България се учредява движение Свободна Русия. С неговия координатор Геннадий Гудков той ще говори за опозицията на Путин. Какво се случва в БСП? Разговор с Калоян Паргов, лидер на столичните социалисти. Хайл Хитлер в Европарламента. Коментар на Лея Коен за жеста на Ангел Джамбазки. Останете с новините и програмата на TV1. Както знаете, тя е балсам за изстрадали души и за стресирани мозъци.